Здравейте! Ние сме Безрукова и днес ще готвим мексиканска кухня. Чипотле Мексикан грил бол представлява микс от ориз, зеленчуци, вкусено месо и много люти мексикански чушки. Затова останете с нас, за да видите тази невероятна, пикантна и интересна рецепта. Чипотле по принцип е името на чушките, едни от доста лютите чушки, които отглеждат в Мексико. И трябва предварително, преди да започнете да ги ползвате, да ги сварите за около 20 минути в вряла вода, поне така написано на буркана. Освен тези чушки, за това ястие мексиканско ще ни трябва жасминов ориз, месо и разбира се някакви зеленчуци. По принцип идеята за Чипотле Мексикан грил бокс е ориз, върху който са наредени най-различни добавки под формата на салса. Знаете, че в Мексико салсата е може би най-разпространеното нещо в тяхната кулинария. Ние ще направим няколко вида салси, ще направим един специален сос за месото и ориза. Ще ми трябва 3 такива чушки. Слагам ги във вряла вода и ще ги варя според указанието на опаковката. Междувременно измейте една чаша жасминов ориз. Докато чушките изстиват, сложете ориза да се вари. Аз ще използвам кафяв жасминов ориз, защото това е по-здравословният вариант. Може да използвате и бял, няма значение. Трябва да го сварите според указанието на опаковката. Там обикновено е написано какво е количеството между вода и ориз, което трябва и колко минути трябва да го варите. Специално кафевият жасминов ориз се вари около 15 минути. И в съотношение 1:2 вода и ориз. За ориз обаче, който правим днес, важна съставка е дафиновият лист. Слагаме го при вареното. Слагаме също така и една щипка сол. Когато заври, ще намалим огъня и ще го оставим да се вари около 10-15 минути, като ще познаете по това, че водата е извряла, ориза е абсорбирал цялата вода. След това ще го разбъркаме с вилица и ще го оставим да почине още малко. Първо започваме да правим една марината, за която са ни необходими 2 чушки чипотле, тези, които сварихме. Към тях добавяме 70 мл лайм, една скилитка чесън, 2 супени лъжици мед, 70 мл олио и същото количество вода. След това трябва да добавим половин чайна лъжичка риган и една щедра щипка сол, малко бял пипер. Това трябва да го смелим, за да се получи емулсия, с която ще мариноваме месото. Сега трябва да го питате и да проверите дали на вкус е достатъчно солено и достатъчно кисело. Това е така нареченият чипотле меден винегрет. В началото ще го използваме, за да овкусиме пилешкото месо, да го мариноваме. Това е и винегрет, и марината, въобще 2 в 1. Така, месото се маринова за 20-30 минути. Ако имате повече време и повече да постои, няма никакъв проблем. Ако са минали 20 минути от мариноването на месото, загрейте един тиган, без да слагате допълнително мазнина. Сложете месото, за да се изпече от двете страни. Аз използвам пилешко месо, тъй като ще правим чикен бол. Използвам пилешко месо от бучетата. Има и 2 бонфилета. Месото трябва да покафенее заради карамелизацията на меда, но не трябва да го оставяте да изгори или пък да не е достатъчно сочно. Така че внимавайте, когато го печете, ако не сте с барбекю. Когато ризът се свари, трябва леко да го разрохкате и да го покриете с една кърпа, защото ако останала още някаква влага, тази влага трябва да се махне от него, не трябва да стои. И го оставете да поистина, за да можем да го подправим и да го отделим настрани. Когато ризът се охлади, добавете половин чайна лъжичка сол, 2 супени лъжици пълни лимонов сок и една супена лъжица сок от лайм. Следващата съставка в нашия случай ще бъде магданоз. Трябва да сложим половин чайна чаша магданоз. А ако вие намерите кориандър, сложете кориандър, защото в оригиналната рецепта е с кориандър. След това трябва да го разбъркаме добре и да го оставим настрани, той вече е готов. Първо ще направим топлите зеленчуци, които ще ни бъдат като топинг. За целта ви трябва половин воден лук, който трябва да нарежете на филии. И също така една чушка, която също трябва да се нареже на лентички. Сложете 2 супени лъжици олио в един тиган и когато загрее добре, на висока температура сотирайте зеленчуците за кратко време.
Отправяме с щипка сол и с малко бял пипер. Разбира се, няма мексиканско ястие без гуакамоле. Затова нарежете малко червен лук, колкото ви е възможно по-финно. 2 супени лъжици приблизително количество. 1 скилитка чесън. Ние днес ще се придържаме към стандартната рецепта, която може да се намери в сайта на прословутия Chipotle Mexican Grill. Това заведение е нещо като Макдоналдс за Мексико. Улична храна, бърза храна, която е доста пишна и доста вкусна, с най-различни цветове. Купите са просто огромни. Като всяка мексиканска храна е добре подправена с цитрусов вкус, с люти сосове. Ако авокадото ви е добре озряло, можете да го намачкате. Ако като моето не е съвсем от най-добре озрелите, го нарежете на парченца. Слагате всичко в една купа. Ако имате пресни чушки, особено ако те са люти чушки, особено ако те са халапеньо, те чудесно се съчетават с авокадото и въобще с гуакамолето. Добавете една голяма щипка от магданоза или кориандъра, каквото имате. И сега ще подправим с сол. Аз ще сложа една щипка, тук малко черен пипер, сок от лайм и малко сок от лимон. Сбъркваме добре и едната ни свежа гарнитура е готова. За следващата гарнитура ще използваме царевица. Към нея ще добавим зелен лук, съвсем малко магданоз и малко чушка нарязана ситно за цвят. Подправяме с сол, сок от лайм. Сбъркваме добре и оставаме на страна. И накрая, но не на последно място, ще направим доматената чили салса, която се сервира с това ядене. Слагаме част от водата, в която е вряло. Слагаме 2 скилитки чесън, 3 чушки, около 1/4 лук, 1 домат. Заливаме с сока от 1 лимон, почти пълна чайна лъжичка сол. И интересната подправка тук е кимион. Добавя се около половин, аз се страхувам от кимиона много, затова ще сложа просто една щипка кимион. Това се разбива и се превръща в сос. Не знам защо се нарича салса, но прилича повече на сос, с който всъщност може да се полее. Това със сигурност е един от много лютите сосове, които ние специално ще сервираме отделно, тъй като, както виждате по предупредителния цвят, със сигурност това е доста люто. Основите на тези изключително големи и пишни купи с храна е, разбира се, нашият лимонов ориз. Върху него слагаме изпеченото месо. Нарязваме го на късове. Това са само част от топингите, които може да се измислят за такъв бол. Разбира се, задължително слагаме и лъжица червен боб, гуакамоле и щедро количество от царевицата. Не забравяйте да добавите и свежата маруля. Всичко това се залива с този лют сос, от който аз ще сложа съвсем малко, тъй като е наистина много лют. И задължително се поднася с заквасена сметана. Днес направихме Chipotle Mexican Grill Chicken Bowl. Едно много пишно, много цветно и изключително вкусно ястие, което ние се опитахме да приготвим така, че да можем да го хапваме, т.е. намалихме лютилото. Но отдолу ще оставя рецепти с оригиналните количества на люти чушки, които трябва да добавяте, в случай, че може да ядете наистина много люто. Такава е рецептата. Надяваме се тя да ви е харесва. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безрукола и продължаваме да експериментираме. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!